Съвременният човек е изложен на много сериозни проблеми, които нарушават ежедневно здравословното му състояние. Сред един от най-често срещаните, сред глобалните проблеми, застрашаващи човешкото здраве, е този на хормоналния дисбаланс. Свикнали сме да визираме жените, когато говорим за хормонален дисбаланс, но ситуацията на земното кълбо в момента е такава, че от хормонален дисбаланс, независимо дали знаят това, страдат повечето хора, независимо от пола. Хормоналният дисбаланс има много и различни причини. От една страна това е стреса, който напряга психиката ни, а ние говорим за пнеи система. Общата регулация на човека е един синтез от състоянието на психиката, нервната система, ендокринната система, жлезите с вътрешна секреция, които произвеждат и половите ни хормони, и имунната система. Така че когато човек е в напрежение, в стрес, когато не спазва циркадните ритми, не се грижи за себе си в ежедневието, да живее нормално, да е съобразен с естествените изисквания за собствения си организъм, той много често развива хормонален дисбаланс. Една от основните причини, която не се визира в университетите, не я знаят лекарите и затруднява изключително много лечението при пациентите, е екологичната ситуация. Този петролен начин на живот, който предполага насищане на екосредата с петролни деривати в селскостопанската химия, битовата химия, в медицинската промишленост с синтетичните хормонални таблетки и в цялата екосреда благодарение на замърсение с петролни газове въздух. Всички тези петролни деривати от тези изредени екониши в крайна сметка се разпадат до хормоноподобни субстанции, наречени ксеноестрогени. Ксеноестрогените влизат чрез кръвта на пъпната връв в бебето и присъстват в човешкия организъм още по време на вътреутробното му развитие. Впоследствие се нарушава тъканната чувствителност към половите хормони и при двата пола и се получава един скрит латентен хормонален дисбаланс. Какви са симптомите, когато хормоналния дисбаланс се изявява? При жените настъпват най-разнообразни нарушения от страна на гинекологичната сфера. Проблеми от страна на матката, на влагалището, на яйчниците и на тръбите, на женската гръд, на щитовидната жлеза и на другите жлези с вътрешна секреция. Нарушава се цялостната функция на ендокринната система по причини на това, че в човешкия организъм има една строга ритмичност за синтез и реализиране на физиологичните ефекти на двата основни женски полови хормона. Както знаем, те са естрогени и прогестерон. При един зрял женски организъм през пубертета, когато настъпва първата менструация, нивото на естрогените и на прогестерона циклично се редува. По време на менструация то е ниско, веднага от първия чист ден след това започва да нараства концентрацията на хормоните естрогени, тя достига пик до овулацията, което е около 14-я ден на цикъла, след това се включват хормоните от групата на прогестерона, които се грижат за евентуална бъдеща бременност, и когато нивото на прогестерона падне, настъпва следващата менструация. Организма е убеден, че бременност няма. Проблема е в това, че дишайки, пиейки и едейки естрогеноподобни вещества, ксеноестрогени, във всеки един организъм има едно постоянно ниво на естрогени, което пречи във втората фаза на цикъла прогестерона да изпълнява своята функция. Тоест прогестерон в женския организъм има, но той не може да изпълни своите функции, тъй като в клетките неговите чувствителни места, наречени рецептори, са заети от естрогеноподобните вещества. Това е основната екологична причина за хормоналния дисбаланс и налага да се прави профилактика и лечение, но разбира се с естествени средства. Когато говорим за лекарства, това могат да бъдат само естествени природни продукти. За съжаление, в този аспект, при хормонално зависимите състояния, днес се използват прекалено много синтетични продукти, които са изключително вредни. Използват се против зачеване, като хормонозаместваща терапия, както и при злокачествени заболявания и остеопороза. Аз лично смятам, че това е изключително вредно, това е доказано и в науката. Тези продукти имат изключително тежки вредни ефекти в един далекосрочен план. Така че природата, която ни дава естествени продукти, ни дава и естествените и добрите решения. И сред тези билки, които имат най-добро отношение към хормоналния дисбаланс, може би най-популярната е дивия ямс.
Дивия мексикански сладък картоф, както го наричаме, или на латински диоскорея вилоза, съдържа веществото диосгенин, което напомня много на женския хормон прогестерон. Когато го приемаме през устата или като крем, то подпомага хормоналната фаза на прогестеронова активност, подкрепя, така да се каже, функцията на прогестерона и състоянието на естрогенно доминиране с относителна прогестеронова недостатъчност постепенно отзвучава. Озвучават характерните симптоми – главоболие, безсъние, тревожност, смяна на настроенията, мигренозни пристъпи, астматични пристъпи, алергични състояния, автоимунни състояния, намаление на имунната защита, всички оплаквания, свързани с проблеми в зачеването и най-различни други състояния, защото хормония баланс трябва да присъства, за да бъде организма ни здрав, и всяко едно заболяване има в своята причинност и хормонален дисбаланс. Често срещаните състояния на тироидит на Хашимото и други проблеми с щитовидната жлеза също отзвучават много по-бързо, ако се използват продукти с див ямс. Дивия ямс е безвредна билка, може да се използва и в тинейджърска възраст, така както аз съм давала на моите момичета, за да имат хормонален баланс. Когато изчезне цикъла при булимия или анорексия, също дивия ямс е средство на избор. Могат да го ползват от млада възраст до много късна възраст не само жените, но и мъжете, когато имат рак на простатата или проблеми с костите.